Уважаеми колеги, сега искам да сложим червена точка, защото ще говорим за... Благодаря ви, за българския футбол. Проблема на българския футбол е екзистенциален, т.е. че съществува. Но все още има тържествени моменти и футболни мигове, които ни изпълват с гордост. Ето вижте, самолети прилитат над Васил Левски за юбилея на ЦСКА. Край на цитата. Аз съм изумен и щастлив. Не знаех, че имаме самолети. За да ни разкаже всичко интересно около юбилея, при мен е почетният президент на ЦСКА, големият Димитър Пенев. Добър вечер, господин Пенев. Как сте? Добър вечер, Ники от Ясновидци. И руска рулетка. Всичко е Джан Джун. Страхотен дует направи с един Кристо Стоичков, Евала. Ако те обичам, ще те открадна. Много хубаво. Много така. Добре, дайте сега да оставим това на стени. Бихте ли ми казали повече неща ми кажете за юбилея на ЦСКА? Вие да не се интересувате, защото се готвите за вашия 70 годишен юбилей. Или да поясня, че това е юбилей. 70 години с ЦСКА и 2 години без Литекс. Това искам само да го поясна. Кой имате предвид, бихте ли казали? Кой имате предвид? Кой имате предвид това, което казвате? Може малко по-силно, че съм възрастен. Какво имате предвид? Да, какво имам предвид? Добре, че не казахте в предвид, на предвид. Да, какво имате предвид? В предвид. Значи, знаеш ли кое е общото между ЦСКА София и словосъчетанието най-добрите? Кое е общото? Кое? Тирето. Да, наистина ще предлагате военни самолети да минават на стадиона по време на юбилея? Тоест, да. Наистина ли ще прилитат такива военни самолети? Да, интересна мисъл. Да, наистина ли ще прилитат такива? И няколко гълъба и 2-3 сойки ще прилетат. Разбира се, че ще прилитат военни самолети. Ние сме армейски клуб. Господин Трифонов, да. Представяте ли си, ако бяхме отбор на гинеколозите, какво щеше да плети? Представяте ли си какъв лед ще има да ги целим с прашки и те да падат? Представяте ли си 2-3 самолета и 3-4... Какви номера ще изпълняват пилотите? Само да, знаете ли на този от Междузвездни войни самолета на Хан Соло? Да. Е, такива неща ще прилитат на гинеколозите, само че в женски вариант. Какви номера ще изпълняват? Какви номера ще изпълняват пилотите? Аз говорих с йотата, пилотчето. Да. Той ме попита. Пена, ти си стратег. Кажи ни какви номера и лупинги да изпълниме с самолетите. И аз им казах, значи ти ще минеш от тука. Фър. И ти оттам фър. Откъде да минат? Ами от там фър и от тук фър. Фър! Кой не разбрахте? Фър! А ще дойдат ли футболни величия на юбилея? А ще дойдат. А кои? А сега ще ти кажа. Значи... ще дойдат. Ще дойдат. Кажете кои, айде, разбрах ви. Разбрах ви хумора. Кажете кои. Ще дойдат митови леги... Ама разбрахте ли го? Разбрах ви, да. Кои ще дойдат? Митови легенди на ЦСКА. Така ли? Ще дойде един Христо Стоичков в чекията. А това, извинявайте. Камата! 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 Камата, да. Камата! Камата, да. А между другото, господин Трифонов, и по наше време имаше джендери. И по наше време имаше джендери, само че им казахме модерния ляв. Нали? Между другото, Христо Стоичков много хареса
вашата музика. Така ли? Ага. Да. Веднъж ми пя оная вашата песен. Коя? Майка ти и старата. Майка ти и старата. Ма това е ча... Е, това ми пее Христос. Кой... Не, какво ще чекият, кажете... Това, камата. Камата. Да, извинявам. Какво ще кажете на въпроса на феновете на Левски, кой ще плати прелитането на самолетите? От Левски ли ми питат? Не, аз... Те зададоха феновете на Левски, да, за автобус. Да, от Левски. Значи, да, държавата им плати данъците и таксите. Нали? Факт. Да. МВР плаща тока на стадиона. Да. Факт, нали? Да. Певски им плаща заплатите. Е. И тия същите питат кой ще плати самолетите. Така ли? Ами ще им отговоря кой ще ги плати. Кой? Литек ще ги плати. А бихте ли споделили още такива някакви тайни около юбилея? А бих. Ще ти кажа още нещо пикантно, Венета. Да, слушам ви. Виж кова, Венета. Слави! Аз понеже съм легенда от ЦСКА, ме попитаха какво искам да имам за хапване на юбилея. Аз помислих и казах: пилешка супа, телешко варено, франзела, сърмички! А ЦСКА изпусна шампионската титла тази година. Подготвяте ли селекцията за следващата година? Да, шеф Токев. За Гергьов да ще ти плейт на едно агне. Да. Иначе за селекцията ще привлечем двамата избягали затворници за бегове. Те показаха много добра линейна скорост, много добър демараж, а в центъра на защитата до Будуров ще сложим Криско. Кой? Криско. Криско? Да. Защо? Защото показа, че може да се сработва с по-възрастни играчи. И, значи, Джуки Дзукеро. Не, искам да кажа, че Пеневата чета, когато беше в Англия на Европейското, още с Рачков не бяхте направили Дулсинея. Не Рачков, Зуека! С Зуека е Дулсинея, не с Рачков! Сега си говорим или че се броим? Добре, последен въпрос. Какво мислите за световното първенство, което почва през юни в Русия? Не съм оптимист, господин. Моля? Не съм оптимист. Защо? Немци ще ходят в Русия през лятото. Как ти се струва?